Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Vitamin World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Днес съм особено щастлив да ви представя един победител. Един победител измежду многото азотно-креатинови матрици или така наречените напомпващи матрици, напомпващи формули, както ние си ги наричаме. Днес искам да ви представя Devil's Pump на фирмата Power Food. Devil's Pump предизвика фурор у хората, които употребяват така наречените азотни бустери. С Devil's Pump се оказа, че може да получите много повече сила и много по-голямо напомпване от по-известните марки, които в момента няма да споменавам, за да не направя антиреклама. Усещанията, които получават хората, употребявайки Devil's Pump, са уникални. Бърза парестезия, това са игличките по тялото, които всеки в крайна сметка иска да получи. Бърза парестезия, изключително бърз приток на енергия и мощно, ама наистина много мощно напомпане по време на спорт. Това го казвам, защото, разбира се, аз бях един от първите хора, които употребиха Devil's Pump на фирмата Power Food. Между другото, фирмата Power Food се оказа, че прави най-доброто в България. Към момента не познавам друг български производител да държи такова мощно качество на своите продукти, които произвежда. Между другото, този азотен бустер работи толкова добре от първата до последната доза. Повярвайте ми, никаква резистентност. Това може би се дължи на няколкото уникални комплекса, които съдържа Devil's Pump. На първо място анаболно креатинова матрица, която се състои от 4 вида креатини. Креатин монохидрат, трикреатин малат, креатин етилестър и креатин хидрохлорид. Всъщност мисля си, че мощта на креатиновата матрица се получава от комбинацията монохидрат и хидрохлорид, извинявайте. Но разбира се, два мощни фактора все пак, етилестър и креатин в малатна форма. По-нататък, аминокиселинна матрица, таурин етилестър, глутамин в хидрохлоридна форма, глутамин етилестър, глутаминови пептиди. Всичко уникално, нали? Няма друг бустер с толкова разнообразни видове глутамин. Продължаваме. Лизин в монохидратна форма, изолевцин в етилестерна форма. Също аминокиселината е подготвена така, че изолевцинът така е подготвен, че да осигури голямо усвояване на белтъци, освен това да получите мощна клетъчна енергия. Разбира се, на къде по дяволите азотно-креатинова матрица, напомпваща без аргинин. Два вида аргинин. Аргинин в хидрохлоридна форма и аргинин в алфа-кетоглутератна форма. Много важен компонент, разбира се, бета-аланин и кофеин, като бета-аланин като мощен клетъчен енергетик. Освен това, вие знаете, че бета-аланина потиска бързо производството на млечна киселина, което означава една по-дълга и по-добре изглеждаща тренировка. Възстановяваща формула накрая състои се от верижно разклонени аминокиселини,
секунда, че не съм много сигурен, дали съм запомнил, енацетил цистеин, разбира се, фенилалин и още един възстановяващ момент, който липсва в другите бустери, това е ванадил сулфат. Преди години, когато нямаше много бустери, използвахме ванадил сулфата като основно напомпващо средство преди тренировка. Но ванадил, разбира се, в комбинация с верижно разклонените аминокиселини е един много добър клетъчен възстановител. Как се употребява Devil's Pump? Една мерителна лъжица от 30 до 45 минути преди тежка тренировка на леко празен стомах, а в дните без спорт една доза сутрин на гладно, като един приятен енергетик, който ще ви заради поне до средата на деня. Знам, че много ви интересува цената. Тя не е тайна, разбира се. Може да я погледнете на страниците на изгоримазнини.com, fatburner.bg и testosteron.bg. Повярвайте ми, ще получите 30 пълни дози на невероятно приятна цена. Това беше от мен. Благодаря за вниманието. Devil's Pump на Powerfood. Голяма мани.